първото нещо, което трябва да направим, за да измерим собствената си стойност, е да си сверим часовника какви точно са очакванията към нас. Какво очаква нашият работодател. И тази област е много тънка, особено за хора, които работят от повече време една професия или при един работодател, защото си казва, аз това го работя от 3 години там, аз много добре знам какво се иска и какво се очаква от мен. И в същото време вашият работодател си мисли, тя това го работи от 3 години и не става по-добра. 3 години правя едни и същи грешки, 3 години никакво развитие не виждам. Ето тук е разминаването в очакванията и най-често това разминаване се дължи на липсата на комуникация. Не на друго, а на липсата на комуникация, на липсата на диалог, на липсата на обратна връзка. Заради това първото нещо, което трябва да направим, е да си сверим очакванията с нашия клиент или с нашия шеф. Това за тези от вас, които работят при работодател, обикновено очакванията от гледна точка на отговорности, задължения, изисквания към длъжността, изисквания към знанията, уменията, опита, личностните качества, които трябва да имате и поведенията, които да показвате, са разписани в длъжностната характеристика, която в България е задължителна с закон всеки един работодател да предоставя длъжностна характеристика за всяка една роля, в която той има наети служители. Но не се притеснявайте, ако нямате много добра длъжностна характеристика, защото много длъжностни характеристики са доста проформа. Начина, по който можем да разберем какви са точните очаквания към нас, е да говорим с началника си. Какви точно са ми задачите, по какъв начин се очаква аз да ги реша, какви резултати точно да имам, за колко време да ги решавам тези задачи, за да имам точна представа какво се очаква от мен. Втората стъпка, след като сме изяснили каква точно е задачата и какви са очакванията, е да си направим една равносметка на нашето представяне. Представянето и измерването на представянето е свързано с знанията, уменията и усилията, които полагаме и прилагаме, за да постигнем качествени, своевременни резултати. Заради това трябва да седнем да си поговорим с клиента или с шефа ни, черно на бяло, да изразим нашето мнение, разбира се, каква е нашата самооценка и да си сверим часовника, дали нашата самооценка съвпада с оценката на клиента или на шефа ни. И тук е мястото, което в моята професионална 20-годишна практика като лидер и специалист по управление на хора са най-големите разногласия. Най-големите разногласия, как аз се виждам и как шефът ми ме вижда. Това са най-големите разногласия, най-големите разочарования, най-големият гняв и много често си позволяваме да ни завладеят емоциите, които ни блокират. И не можем да видим себе си през очите на работодателя, даже дори не си даваме сметка, че има друга перспектива, през която можем да погледнем на себе си. Това е през стойността, която даваме на нашия работодател или клиент. Заради това, колкото повече си говорим с нашия шеф, с всички хора, с които работим, искаме тяхната обратна връзка, къде се справям добре, къде не се справям добре, кои са силните ми страни, кои са слабите ми страни, върху какво мога да поработя. Много често всички ние имаме слепи петна. Неща, които си мислим, че правим добре или начин, по който се държим, считаме, че той е ефективен, уместен. Обаче, от другата страна, това не изглежда така. Заради това ви съветвам, бъдете отворени и търсете и искайте обратна връзка. Защото обратната връзка е най-силният двигател към растежа,
към развитието, към израстването и към успеха. Много е важно да знаете какво виждат, каква стойност виждат другите във вас и да си сверите часовника със собствената си самооценка. Понякога това е болезнено, но ви уверявам, че когато приемете фактите и оставите емоциите на страна, тази обратна връзка ще работи във ваша полза и ще ви донесе само позитиви. Така, след като знаем какви са очакванията към нас, след като имаме обективна оценка на нашето представяне, следва да конкретизираме целите си и да искаме постоянна обратна връзка, защото само тогава можем да знаем как се справяме във всеки един настоящ момент и да коригираме курса си. Това са трите фактора, които са най-важни за определене на нашата стойност по отношение на нашия работодател или клиент.